Здравейте, хора! В тази влог ще ви покажа какво правим с нашите домати, когато е в пика и изобилства навсякъде. Как го съхраняваме до септември, когато правим нашата апетитка и кетчуп. И също така ще ви покажа как в момента от най-големите ядри домати взимаме семето и го съхраняваме за следващата година. Да, и сега ще го взема. Да. Тази година и вътрешното оранжерийно домати и външното доста се страдаха от дефицити, най-различни. Било то калци, кали, магнези. Доста пъти ходихме до лагер аптеката и ги грижахме с биопродукти. И не само. Но това нещо ми показва колко по-трудно става всяка изминала година да поддържаш нивото на хубава и прясна храна. Защото било то от почва, като цяло става все по-трудно да изхраниш едно растение и да му дадеш това, което му е необходимо. Или по-притесняващото е, че то самото не може да си го направи. Точно миналото ми сторихме октомври или ноември месец с овчето, която е принципно много силна и най-добрата биотор, която човек може да си набави по най-естествения начин. Въпреки че торихме с такава силна тор, растенията много показаха дефицит. Почвата почва да губи своите полезни свойства полека-лека. И това нещо го виждам от първа ръка. Долу в описание ще ви оставя няколко документални филма, които може да разгледате по темата. Ако преди един век човек е имал нужда да си набави определено количество витамин С и е успявал с изяждането на един портокал, примерно. Днес на същия човек ще са му нужни 7 портокала, за да се набави същото количество витамин С. Ето колко обеднява нашата почва и колко сериозен проблем е това, защото се повече вървим към това да са им необходими добавки, защото ние не можем да си ги направим по естествен начин, което е стряскащо. Да се върнем към домата. Тук се приготвям да направя салата и съм подбрала най-големите екземпляри от розовата магия и от червения гигант. Рязвам ги на две и в сетката за чая отделям само семето с една чайна лъжичка. След което отиваме на мивката и започваме да ги търкаме, докато останат само семената. Минаваме ги през вода няколко пъти, за да може да остане чисто семе. Върху хартия за печене. Тя за мен е най-удобна, защото после много лесно падат и ги събирам в бурканче, когато са готови. Розова магия. Отиде в бурканчето. Бурканче с надпис и чака до година да я изкараме и да я съдим. Новата партида е разтвана хубаво ето тук. И чака да изсъхне.
готовите, миналата година имахме доста неуспешен сезон, защото почти всички картофи бяха наядени от попови прасета, което е много тежко за съхранението им, защото много по-бързо се развалят. И също така са много по-трудни за приготвяне, защото са наядени и от картофа не остава много. Затова тази година се презастраховахме, като засяхме 10 кг отгоре, а те излезнаха много плодородни. Семето беше купено от агромагазин и даде много. Първо, че пораснаха много на височина. Второ, всяко едно гнездо имаше много и то едри картофи. Да, доста са големи. Това е по-голям. Само от едно гнездо напълних половината щайга. Тези картофи са червени. Ки тя да е да ударя две. Вили. Браво. А? Страхотно. Спри. Спри, защото сега там, където е има още. Където е ела там. Чакай малко, аз си ги таковам. Виси. Ела от другата страна, бе. Сега само ще го мести. Няма да те мести. Не искам да остат. Този кафе е странен. Защото после виж го. Това и фрезата ще мине. Като човече. Оп. И няма много наядени. Още един червей. Още един. Леле, много червей. Дочи ли да дам на кокошките? 1, 2, 3, 4, 5, 6 червея. 7. Давай, бе, тези пръпухат. Да, да, да. Лепо да стоят 5-6 дена. И ще ги сортираме и ги прибираме. Дядо, виж какъв огромен червей имаме. За кокошките ли? Добре. Стига си се, Кратчо. Да, на пилетата ще дадем, ай. Червеите. Абе. Дядо каза, събирай червеите за кокошките. Това е от половин рей.
Ето, това излезна от 4 или 5 реда. Богата е реколта. Като има вода, вода тор. Едри и прекрасни. Прекрасни ли не си, обе? То още колко много ни чакат за вадене. И пред кокошките има още 3 леда, 3 реда лилави. Ето си. Ти вече е станало много. А, не са 3. Повече са 1, 2, 3, 4. 4. Добре. 4 реда лилави. И май е червени. А тук са ни пикасо. Тук има малко червени и пикасо. И тук бяха само червени. Тази година реших, че искам да събирам и билки, да си правя сама чайовете. И започнах от смокинови листа. Някои от ползите на смокиновите листа са, че подобрява здравето на костите, противораково свойства, подпомага за метаболизма, високото кръвно налягане, риска от сърдечно-съдови заболявания. И да, като цяло е доста полезен и сладък. И ми дадоха и рецепта за сироп от листата, който несъмнено ще пробвам. И доста капини, които ми казаха, че всъщност капината не абсорбира радикали, вредни вещества от въздуха, радиация. Много интересно растение. Плодовете набрах и листа, които ще приготвя за чай и се използват за жабурене или за дъвчене директно на самите листа и помагат с проблеми в устната кухина. И на последно място набрах малко салвия. Едно момиче в Инстаграм ми даде рецепта за лятна напитка с салвия. В 5 литра вода тя накисва малко салвия, 2 лимона, 2 портокала и захар. Аз я пробвах в 2 литра вода да сложа 1 лимон, 1 портокал, 4-5 лъжици мед и салвия и малко мента. И се получи уникално. Кажи на края. А ти са много... Това е лилавия ни картоф, на който нищо не излезе. Много слаба реколта. Той колко трябва да се да? Знаеш по-малък. Доста зле.
Моето от много. Колко зварите? Ей, те са. От ей такова място. Нищо ти няма. Пейчти. За салатката. Всичко от нашата градина. Къде? Малко сме ги изтървали. Това е за сок. Това е за сок, да. Ама има някакъв, където не са. Обрали оранжевете. Ей, тези двата задължително за слънце. Оба. За да се запазим външния сорт, който се предава още от бабата на Дамян. Като правим салатка, им събираме семето на идея, които са на първия ред най-едрите. И са най-плодородни. Те са най-плодородните. Този не. Чучи е за сок. На последно място една малка бърза рецепта от печени картофи. Червеният картоф е идеален за печене. Обелваме нарязваме на една тавичка, ги подреждаме. Слагаме да се пече. Маслото,
което ни е останало, добавяме малко чесън. Когато вече отгоре с червени капсакар, слагаме сместа от масло, чесън, черен пипер и сол и ги оставяме да се допекат още 10 минути. Към тях прави чеснов сос с домашна майонеза. Оставяме рецептата, която гледам в описание. Винаги ми остава от майонезата. Използвам останалото с апетитката, която си правим. И става невероятен сос за картофи.